Ехо, здравейте отново. В момента се намираме в един от салоните в Майами. Правим една различна визия за утре, за предстоящите ни снимки с Versace, така че очаквайте нещо много интересно и различно, даже за мен. Ехо, още откаснах от Майами, почти не съм спал. Tell me what you're wearing. We're just casual today. I'm just wearing Alo top, cotton citizen jeans, Hermes sandals with a Chanel bag and glasses. Something casual. We're just going out for dinner. I'm wearing the Hermes sandals and bag. Then I'm wearing Rick Owens pants, Skims tank top and Louis Vuitton sunglasses. В момента се намираме в Design District. Това е една от ериите, които всички идват да си пазаруват. От преди няколко години е. Сега ще ви разведа да ви покажа какво има. Това е Торън Баленсиага, един от най-големите, мисля, че в Америка, на 2-3 етажа, доколкото си спомням и виждате вие. Зад мен е Gucci. Има уникално кафе на Тифани, което е много хубаво. Сега, ако все още е отворено, ще дойдете с мен да го видите. Елате с мен. Малка част от Design District, която ви показах, с доста интересни магазини. Както виждате, всеки един от магазините си има различна стилистика. Няма магазин, който да го няма тук. В момента мисля, че си направихме нашата разходка. Ще отидем до La Dore, френското изкушение, така да го наречеме. Ще хапнем по някой десерт. Ще отидем да хапнем и след това ще ходим да си почиваме за днес. Намираме се пред къщата на Джани Версаче в Майами, на Саут Бич. Вече това е неговото имение. Искам да ви покажа изключително много. Аз съм супер много развълнуван, защото за мен е голяма чест, че ми дадаха тази възможност да снимам тук. За жалост няма да мога да ви покажа всичко, за да остане все пак някаква изненада, когато самият проект излезне. Но ще ви покажа къде сме отседнали, къде ни настаниха в стаята, която ни предоставиха. Изключително интересна и различна, с много цветова. Така че мисля, че много ще ви хареса и на вас. Ще ви покажа и басейнът, където е ресторанта. В момента има адски много хора и много туристи, но това си е чара. Все пак това е туристическо място и пак, както ви казах, съм изключително развълнуван, че ми дадаха тази възможност да снимам точно тук. Така че да повярвайте с мене. Сега ще ви покажа къде е убит точно Джани Версаче. Ето тук на тези стълби е бил застрелян и мисля, че е 98 година. Може да видите цялата история. Мисля, че по Netflix е филмът Убийството на Джани Версаче. И който не го е гледал, на всеки един от вас го препоръчвам, нека да го гледа. Да, сега, останете с мене и заповядайте вътре да ви покажа по-интересната част. Empire Suite. Така че заповядайте с мен, за да ви покажа. Хоп!
заповядайте. Вижте, това е само пред, ще колко е красиво, с какви детайли по стените. Сега ще ви покажа нашият суит, който е още по-цветен и още по-интересен. Така, вижте колко е цветно навсякъде и интересно. Мисля, че ще се получат изключително интересни снимки. Сега обаче искам да ви покажа нещо с може би едно от най-интересните неща. Ще ви издам малко. Искам да ви покажа аутфитите, с които ще заснемем нашата фотосесия. Всичките неща, които сме избрали, са на Versace от доста различни колекции през годините. Някои дори са винтиж, някои са доста нови, излезнали дори тази година. Тук са нашите аксесуари, така да ги наречем, различни видове очила. Искам да ви покажа сега какво сме избрали за нашата фотосесия. Доста различни цветни неща, както ви споменах, от много различни колекции. Аз колекционирам по-скоро нещата, които са от коприна и от сатен. По-скоро сатените неща и последните, може би, 6-7 години гледам да си купувам неща, които всяка колекция по едно и така си ги добавям към моята, да наречем така, скромна колекция. Та, какво искам да ви покажа? Едно от любимите ми неща е от тази година, които си взех. Ето това. Това е последната колекция пролет лято. Доста интересно, леко армия, такова военно като стил, доста изчистено, защото аз обожавам неща, които са в по-нуд тонове и някакси нетипично точно за Versace, но мисля, че стана много интересни кадри. И друго така любимо е ето това от същата колекция, пак в тези тонове, доста интересно, различно, семпо може би да го наречем така, всеки може да го съчетая, аз ще го съчетая с къси бели гащи, така че мисля, че ще бъде също много интересно. Ето това, морското дъно, имам идея къде даже ще се снима, но за това няма да ви издавам, ще ви оставя като изненада, когато ни излезне самият проект. Това е една колекция, която беше направена от Fendi и Versace и се казваше Fendace, където ето тук името. Това е едно много любимо, защото ми винаги ми напомня на Майами, защото е много морско като стил и се откроява с това, че ето тук отзад има лека нотка на Versace, може би само по това може да се разбере, че е от тази колекция. По принцип аз, може би ако сте завлязали, винаги обичам да нося по семпли неща, по-изчистени, но имам и такива, които не са толкова изчистени и те са може би единствено на Versace като такива принтове различни, но в крайна сметка тези неща според мен не са за ежедневието, за всеки ден. Това са неща, които може да се използват за някакви партита по различни речения на Ибиза, в Майами, много типично да се носят такива неща. Така че аз няма да тръгна със сигурност през деня по улиците с нещо такова по-екстравагантно, така да го наречеме. Друго нещо, което ми е така любимо е ето това. Това са боксинг шортс, които съм ги снимал в хаф, може би първия ми хаф, когато снимах за тях. И така че това са част от нещата. Измислили сме много интересни неща. Не искам да ви показвам всичко и да ви издавам, защото в крайна сметка трябва да има някаква изненада. Но с огромно вълнение, радост и нямам търпение да видите и вие какво сме подготвили, защото в крайна сметка не всеки може да си позволи да снима точно тук, в тази историческа къща имение, защото все пак с история, както ви спомнах, който не е гледал, нека да гледа в Netflix филмът Убийството на Джани Версаче. Така че надявам се да ви хареса, останете с нас, от мен на здраве и до скоро. Чао!
стана време да си лягам, аз ще си мия зъбите, защото утре трябва да стана в 6, т.е. в 5, в 6 часа трябва да ни започне фотосесията. Имаме ограничено време, така че айде, чао, до утре! Е 5.20, аз след 1 час трябва да съм готов. Чао! Нашите снимки беше доста дълъг, вълнуващ, интересен, различен ден. Снимахме повече от 6-7 часа, от 5.30 сутринта, в момента е един на обяд почти. Мисля, че станаха доста интересни, различни неща, които и аз в момента не съм правил. Специални благодарности на целия екип тук в Versace Mansion, на целият мой екип, на моят екип в България. Специални благодарности за абсолютно всичко, че винаги са до мен. И когато видя неща, такива, които правим на световно ниво, такива големи проекти, това ме кара и ме мотивира да продължавам да работя, да правя още и още по-интересни неща. Надявам се да ви хареса и на вас, така че останете с мен. Аз нямам търпение да ви покажа всичко. Чао и до скоро! Thank you.